Здравейте, хора! Здравейте. Днес мислим да направим втори клип на Важно, където ще си поговорим за някои други неща. Първо искаме да кажем, извиня, че не сме снимали една седмица. Окей. Следващия клип не знам кога ще е. Може да е горе-долу сега, след този, може пък и да е утре някъде. А второто нещо, което искаме да кажем е, че примерно миналите клипове, като ги видяхме, имаше много шумение от микрофона по Skype и сега говорим по Facebook и мисля, че няма да има чак толкова такъв звук, има преди нещо от Skype беше, защото когато му звънах на монката от Facebook, този звук го нямаше. И мисля, че от нещо от Skype не е някакъв звук издава. И мисля, че сега горе-долу ще се оправи. Но. И ако може, ако ударим 40 абоната, ще започнем да качваме и клипове на телефон, Pokemon Go, Minecraft и всякакви тем подобни неща. А на Minecraft ще започнем и четворно оцеляване. Да. И също в канала ни ще дойдат и нови хора. Мисля, че сега към 12 очаквайте 11 или 12 нов човек в нашия канал. И също някъде към декември очаквате още един. И мисля, че ще бъдем само това. Но дори ако ударим 30 абоната, ще направим giveaway за това и може да спечелите да направите поредица с нас или нещо такова. Да. И добре, хора, това искахме да кажем. Благодаря, че гледахте. До следващия клип, който може да е скоро или все пак може да е днес, може да е утре. Чао! Чао!